Родена под знака на Телец, Мелахат Абасова носи в себе си неподправената сила и упоритост, които характеризират тази зодия. С характер, твърд като диамант и сърце, пълно с топлина, още от ранно детство в Баку тя показва, че съдбата й е подготвила нещо. Животът й обаче не винаги е бил лесен. Израснала в Азербайджан в период на промени, тя намира утеха в изкуството. Страстта й към театъра я отвежда в Азербайджанския институт по изящни изкуства, където усвоява актьорското майсторство под ръководството на легендарния режисьор Мехди Мамуд. Всичко преживяно я е направило жената, която познаваме днес, силна, вдъхновяваща и автентична. Извън светлините на прожекторите, Мелахат е посветена на семейството си и често се ангажира с благотворителни инициативи. Ролята й в Плен, Кесарет, не е просто изпълнение, тя е послание. Като автор-предизвикан, тя въплъщава силата на майчината любов, това на жеста на сложността на човешките емоции. Всеки нейн всяка дума, силна когато я гледаме на екрана, няма как да не чувстваме напомнят ни защо обичаме киното и героите, които остават завинаги в сърцата ни. Ако и вие обожавате Мелахат Абасова и нейната роля в Плен, споделете в коментарите любимия си момент с